А за какво съжаляваш в живота? Съжалявам да се оправи държавата. Това народа е да живеят по-хубаво. Къщи, колко има тук пущени къщи. Най-убави къщи. Само да се оправи държавата. Това е тя ще си идва след няколко година, когато са хора, да пари с другия народ. Да не заличават България, как няма турските са такова. Имат песни от турски песни, аз си ги знам всички. Браво, Нада. 25 години трудов стаж официално. Имам. Как да не. Стига ли ти пенсията? Ми стига как не. Ние гладуваме. Да. Моята прабаба ми казваше, че глада е най-страшното нещо в живота. Според теб, кое е най-страшното в живота? Най-страшното нещо в живота? Ами най-страшното пак да не гладуваш.